Спечелване на две депутатски места в следващото Народно събрание е целта на БСП в Шумен. Това съобщи председателят на областната организация на Червената партия Иван Иванов след общинската конференция на социалистите. Форума е излъчил 32 номинации за народни представители, но 18 от тях са си направили самоотвод. С най-много номинации от основните партийни организации са заместник-председателят на БСП Димитър Дъбов и областният лидер Иван Иванов. Останалите номинирани са Анатолий Стоянов, областен председател на младежката организация на БСП, доцент Катя Кайрякова, художествен ръководител на ансамбъл Шумен, Георги Георгиев, член на борда на директорите на Топлофикация Шумен, общинските съветници Генчо Гатев, Лили Петрова, Николай Калев, Павел Карайванов, Христо Николов и общинския председател на младежката организация на БСП Петър Карчев. Предложени са и трима, които не са членове на шуменската партийна организация, академик Дамян Дамянов, Янаки Стоилов и Георги Кадиев. Националният съвет на БСП ще определи подредбата на листата, каза още Иван Иванов. По думите му, най-вероятният водач на кандидатската листа на БСП в Шуменския регион ще бъде Димитър Дъбов, а гражданската квота е възможно да бъде заета от академик Дамян Дамянов. Целите, които си поставихме на тази конференция, спечелването на изборите в Шуменска област и два мандата. Спечелането на два депутатски мандата в Шуменския многомандатен район. Преценено, че обстановката в момента не дава такава възможност. Има и обективни обстоятелства да ни водят към такива изводи. Иван Иванов каза още, че според направените социологически проучвания за сега БСП е първа политическа сила в региона. Тоест, ние считаме, че имаме обективната възможност да спечелим изборите. Това е задача, която сме си поставили. Актива е така настроен. Хората имат нагласата да се вземат активно, като, пак казвам, това не е само цел на партията, това е една възможност да ние да приложим нашата управленска програма, която беше заложена на 48-я конгрес на второ заседание, за да могат тези всички социални недоволства, които възникнаха в последните месеци, да бъдат удовлетворени исканията на хората, да се възвърне на нормален социален живот, доходите на хората и така нататък. Да се намали данък добавена стойност върху храни и лекарства. Тази идея все още е на ниво обсъждане, но тя стои като възможност държавата да направи опит да повлияе на цените. Това е само част от програмата на БСП за стабилизиране на държавата, по която социалистите ще работят, ако спечелят изборите. Това съобщи в обедното предаване Денят заместник-председателят на партията и народен представител от Шумен Димитър Дъбов. Едното е политиката за доходите, тя може по два начина да се решава според възможностите да се вдигат заплати и пенсии, а другото е чрез данъчна политика и налози да се направи опит да се повлияе на цените. Обявихте, че сте готови да се откажете от този 10% данък и пак да... Не само това. Не 10, пак да възстановим... Не само плоския данък, който ние смятаме вече, че изигра своята роля и че трябва да има подоходно облагане. И хората с по-големи доходи трябва да плащат по-голям данък. Сега е време това да се направи, но смятаме, че 10% данък за фирмите, данък печалба или корпоративния данък, трябва да се запазят, тъй като това е един от факторите, който привлича инвеститори в България, чуждестранни инвеститори. Е добър този, но казвам, че са възможни и други неща. Например, по линия на обсъждат се идеи, казвам, че това са само идеи, да се намали ДДС върху хранителните продукти или върху лекарствата, което би трябвало да доведе до намаляване на цените, ако се случи. Въпреки, че е много рисково, трябва добре да се направят изчисления. Но когато една държава няма достатъчно средства, трябва добре да премисли кой от двата подхода да използва. Другата възможност е и тя би могла да бъде изпълнена. Държавата да се прибира полагащото се. Тоест, митниците и акцизите и ДДС да се съберат напълно. Никога в България не имало такава контрабанда на цигари, алкохол, захар, китайското карго, да не ги изреждам всичките, каквато е сега.
че няма държава, която да си опазвала на 100% данъците от контрабанда, това е ясно. Но поне казвате едно, да са в прилични граници. Да, разбира се, нещата това да се вкарат в прилични такива граници, тогава приходите скочат резко. Таксиметрови шофьори и хора от Варна се присъединиха към поредния протест в Шумен, на който се събраха близо 200 души. Варненци пристигнаха с черни плакати, българи опитват се да ни разединят, обединете се и един народ, една борба. Шествието отново тръгна от театъра, премина покрай сградата на окръжния съд, където лидерът на протестиращите прочете покана за доброволно изпълнение от гражданите на Шумен. В нея се дават 7 дни срок за реформи в съдебната система и предприемане на действия срещу всички политици, злоупотребили с властта и общественото си положение. Валери Младенов залепи поканата на входа на съда. Ето това е входа! Нека да го видят, когато утре дойдат на работа! Свикове мафия и всеки ден ще е така до победата. Шествието спря пред сградата на ВИК. Недоволните шуменци отново протестираха срещу високата цена на водата и обявиха, че няма да плащат загубите на дружеството. А относно загубите на ВИК, аз ще им залепя тази бележка, както те лепят на нас, унази бележка. Нека да си ги видят! Нека те да си ги видят загубите и каквото си искат да ги правят, но ние няма да плащаме тази вода! Не! Не! Организаторите на протестите в Шумен стартираха подписка до президента Росен Плевнелиев, в която недоволните шуменци искат незабавни решения по прекратяване на монополното положение на ВИК, банките и енергоразпределителните дружества. След митинга пред водното дружество, шествието се отправи към сградата на Енергопро в Шумен. За 15 минути част от недоволните граждани спряха и движението по пътя Варна-Русе край Шумен. Инициативата Висящо кафе набира последователи в Шумен. Топлата напитка е безплатна за хора без пари, защото преди това е била платена от друг клиент на заведението. Само за дни кампанията се разрасна и вече се предлага висящ хляб, закуска, има идеи дори и за цял обяд. В Шумен до момента са заявили участие за закусвалня, магазин и кафене. В цяло хората, които идват тук, са еродирани. Смятам, че те ще се включат в тази инициатива. Как ще бъде по-скоро разпространяването на тази идея като цяло? Как според вас, специално за вашето кафене, как ще избегнете евентуални злоупотреби и някои хора ще бъдат скептични дали действително тези пари, които те оставят, ще отидат за бедните? Ами, такава е инициативата, че ако човек избере да се довери, той може да го направи. Ако не, просто няма как да убедиме някой, че тези пари няма да ги преберем ние или който да е друг собственик на заведение. Така или иначе черпим 10 човека на ден с кафе. Всяка сутрин като цяло нашето кафе раздава безплатни кафета на минувачите, които минават от тук и отиват за работа, като да им кажем добро утро и да им дарим по едно хубаво кафе. Вдъхновител на идеята е италианският поет Тонино Гуера. Той разказва за свое посещение в Неапол, където видял механизма на подаряване на кафе на непознат. Кампанията е призив за човечност и съпричастност. Еми, мисля, че е добра идея. Надявам се повече и повече хора да се включат в инициативата. Мисля, че е добра идея. По принцип. Бихте ли се включили? Ами да. Смятате ли, че ще срещне така по-широк отзвук? Мисля, че да. Вероятно, всеки се нуждае да седне една сутрин да пие кафе и да се наслаждава на сутринта си. Освен привърженици, тази форма на благотворителност среща и скептицизъм. Това не е хубаво. Защо? Защото не трябва да се правят компромиси изобщо с нищо. Какъв смисъл компромиси? Компромис е най-лошото нещо в живота. Тоест, правиш компромис с себе си, като плащаш кафето и на някой друг. Това ли имате предвид? Изобщо компромис в живота с нищо човек не трябва да прави. Да ти кажа, не. Защото компромисът означава, много интересно ще ви го кажа, да сложите краката в хладилника, главата в микроволновата печка и да се чувствате удобно. Ахмед Ахмед е изселник от Шумен, повече от 20 години живее в Канада.
Според него кампанията е по-скоро безмислена, отколкото полезна. В Канада всеки се бори за това, което иска. Ако искаш да спиеш кафе, значи ти трябва да го заслужиш. Аз обичам много кафето и не пих 6 месеца кафе. Знаете ли защо? Защото нямах пари. Кафето е един гевезлък, му казват на турски. До момента над 11 000 души са харесали идеята висящо кафе. Според тях, така хората могат да си помагат взаимно и да разчитат на помощта на другите. Наш екип също се включи в кампанията и така стана първият закупил висящо кафе в Шумен. Идеята е всяко кафене, магазин или ресторант, който се включи в инициативата, да залепи специален стикер на вратата си. Пълен списък на заведенията е посочен на страницата Висящо кафе в България в социалната мрежа. Продажба на земеделски земи в близост до селата Друмево, Ветрище, Градище и в местността Чалъка до Шумен одобрих общинските съветници от Постоянната комисия екология и селско стопанство. Съветниците подкрепиха и предложението на администрацията за предоставяне на мери и пасища общинска собственост за индивидуално ползване през 2013 година и одобриха правилата за ползването им. С 2 гласа за и 2 въздържали се, комисията остана без решение по предложени от администрацията отчет на програмата за управление на дейностите по отпадъците и на програмата за намаляване на замърсеността на въздуха. Двете програми аз ги прегледах, много са амбициозни, много хубави. Тази за намаляване нивата на замърсителите, мисля, че беше 150 няколко страници. Много добре направена. Но от този отчет в мен възникват въпроси. Първият въпрос. Колко пъти през 2012 година има превишаване на средноденонощната норма? Не е показано в отчета. Не е показано в отчета. Вторият ми въпрос. Не е показано също в отчета каква е средногодишната концентрация на фини прахови частици. Желев попита още как се извършва управление на качеството на атмосферния въздух в Шумен, след като липсва анализ за известен период от време. По думите му, в отчета липсват данни за емисиите и дали се изпълнява заложения план за намаляването им. Заместник-кметът по строителство и екология Иван Йонков отговори, че Шумен не е между градовете, за които има специални мерки. Приемам, че всичко това го няма в този отчет. Приемам, че трябва да го знае Общинския съвет, ще се постараем доколкото е възможно да го съберем като данни, но пак казвам, с данни ние не разполагаме, тъй като общаваме от общините, които не разполагат със собствена такава станция, която да следи подобни и емисии, и емисии. И едното и другото. И освен тях, нали, не само фини прахови частици, ами и съдържанието и на серен диоксид и на много други неща. Нямаме такава станция. Много са малко градовете на, да не кажа колко са всъщност, са единици, които разполагат с такива станции. Говоря за общините. Обикновено РИОС, съответните реални инспекции разполагат с по една или няколко такива съответните градове. Ще поискаме такава информация, имате основание за това, че трябва да знае Общинския съвет, но като общ извод, Община Шумен не е сред градовете, които се счита, че е натоварена непрекъснато с много над допустимите емисионни норми. Йонков каза още, че газификацията и преасфалтирането са част от мерките, които общината взема за намаляване на замърсеността на атмосферния въздух. Столева глоба наложи Шуменският окръжен съд на 46-годишният Валери Димитров, известен като Валю Сигнала. Той беше наказан за нарушаване на обществения ред и обиди и закани към полицейски служители. Около 2 часа на 22 март Димитров влязъл в игрална зала на булевард Славянски. Като видял екип униформени, които били в почивка, започнал да им крещи и да ги обижда. С думите «Пак ли сте тук, гадни ченгета», Димитров седнал да играе на машинките и продължил да им крещи. Те му поискали документ за самоличност, но той категорично отказал. Заради това бил отведен в районното управление. Пред съда днес Димитров заяви, че срещу него е упражнено полицейско насилие и са били нарушени гражданските му права. Той поиска от прокуратурата да се самосезира заради злоупотреба със служебно положение от страна на полицаите.
Според него с присъствието си служителите на реда са извършили престъпление. Невинен съм, моля да отхвърлите скълъпените обвинения, обърна се Димитров към съда. Той обаче му наложи глоба в размер на 100 лева. Припомняме, че Димитров беше сред организаторите на първите протести срещу монополите, но привлече негативи заради криминалното си минало. След това се отцепи и се опита да организира паралелни протести, които обаче така и не се осъществиха. Специализирана полицейска операция за превенция на пътнотранспортни произшествия започва на територията на областта. Масовите проверки са заради нарастващия брой катастрофи с ранени и убити в сравнение с същия период на миналата година. От полицията съобщават, че само за 2 месеца от началото на годината са станали 11 пътнотранспортни произшествия с един убит и 12 ранени. За същия период миналата година катастрофите са били с 3 по-малко, ранени са 10 души, загинали няма. Полицейските екипи ще извършват пълен контрол на водачите. Управляват ли с винетен стикер, имат ли сключена задължителна застраховка гражданска отговорност, разполагат ли с техническо оборудване. Една от основните цели на операцията е да не се допуска зад вулана да сядат неправоспособни и пияни шофьори. Ще се следи дали водачите и пътниците в автомобилите използват обезопасителни колани, както и използват ли се системи за обезопасяване на деца. Масовите проверки ще продължат до 11 април. На бляскава церемония в петък вечерта Топ новини раздаде петите годишни награди на най-достойните шуменци, определени от читателите на медията. Специалните призове бяха връчени на победителите в 9 категории – личност, политик, кмет, бизнесмен, деец на културата, медик, преподавател, журналист и спортист на 2012 година. Като най-достойна личност на годината беше отличена заместник главния прокурор на България Асе Петрова. Тази награда аз приемам като признание за дейността на всички прокурори от Шуменският регион. Това на първо място. На второ приемам като признание за дейността на екипа, с който аз работих по едно много тежко дело, което все още не е завършило окончателно, но така ли иначе на първа инстанция получи един успех за нас, представителите на държавното обвинение. И на трето място ви заявявам, че изключително много ме задължава тази номинация. Задължава ме в бъдещите ми професионални и обществени изяви за това да не срамя Шумен и шуменската общественост. Призът за политик на 2012 беше връчен на областния лидер на БСП в Шуменско Иван Иванов. Тези дни политиката някак се слезе на най-низкото си ниво възможно. В устата на хората по улиците политиката в момента е мръсна дума и аз пожелавам на всички, които бяха в тази категория, да положат необходимите усилия, да върнат доверието на хората в политиците, защото политиката е тази, която гради ежедневието и радостта на хората. Читателите на Топ новини отличиха градоначалникът на Велики Преслав Александър Горчев с награда за най-успешен общински кмет за 2012 година. В категорията бизнесмен първото място отиде при изпълнителния директор на Алкомет Хюсейн Индже. Победител в категорията Дец на културата за втора поредна година стана Николай Недеков, организатор младежки дейности в Общинския младежки дом. Като най-заслужил медик за 2012 година беше отличен началникът на детско отделение в многопрофилната болница доктор Галин Чубанов. Заради отсъствието на лекаря призът получи директорът на регионалната здравна инспекция доктор Димитър Костов. Награда за най-достоен учител получи помощник директорът на второ основно училище доктор Петър Берон Калина Маринова. Читателите на Топ новини определиха Красимир Кънчев от Дарик Радио и BTV като журналист на 2012 година. Благодаря за наградата, благодаря за всички, които са ме подкрепили в гласуването. Поздравления към екипа на Топ новини. За поредна година много добра организация, много добро събитие. Наградата за най-заслужил спортист беше присъдена на кикбоксера Християн Тотев. На днешния ден Православната църква отбелязва един от най-големите християнски празници – Благовещение. Преданието разказва как небето се отворило и при Дева Мария слязал Божия ангел-вестител Гавриил. Ангелът ти съобщил, че тя ще роди Божий син. Радвай се, благодетна, Господ е с тебе, благословена си ти между жените, Дух Свети ще слезе върху ти и силата на Всевишния ще те осени. Затова и светото, което ще се роди от тебе, ще се нарече Син Божий. Вярващите православни християни отбелязват Благовещение като празник на жената, майка и пазителка на семейното огнище.
Благовещение се празнува 9 месеца преди Рождество, откъдето се поставя началото на нашето спасение. Празникът е известен още като половин Великден. Празнична света литургия беше отслужена днес в Шуменския храм Свети Три Светители. Братя и сестри, и тая година в радостта на зараждащата се пролет природата, Светата Църква приканва към всемирна радост в светлия празник Благовещение Богородично, като молитвено възпоменава казаните от небесния ангел благовестни слова към избраната Богоотруковица Мария. Радвай се, благодатна, Господ е с тебе, благословена си ти между жените. И нейният отговор: ето рабинята Господня, нека ми бъде според думата ти. Благовествуй, земле, радост, велио, хвалите небеса Божию славу. Пее днес Светата Църква, защото този е първият и всечестен ден на Божието благоволение за снисхождението на Божия Син от небето, за спасение на човешкия род. Според народните вярвания, на този благ ден по-леко и бързо зарастват всички рани, затова и най-често тогава се дупчат ушите на малките момиченца. През деня всяка отрова губи силата си. По григорианския календар Благовещение се празнува на 25 март. Празникът се пада винаги през Великия пост и на него се разрешава риба. На празника Благовещение празнуват всички с името Блага, Благо, Благовест, Благовеста, Благой, Благойна и други.